Едно, две, три. Добър вечер, драги слушатели И уважаеми сънародници. и дори зрители. Добре дошли в програмата Fed Mikael News. Представена от вашият локален провайдер Viking Golf и Golf Course. Golf Course. Още известен. Днешните новини. Бомбоните са предоставени от Seaside Country Store. Това не е реклама. Това не е реклама. Това не е скрита реклама на Нескафе. Горивото е доставено от Royal Farms. И това не е реклама. А пилето не е... Пирето не е било замръзнало. Нито веднъж през целия си живот. Но да се върнем към същността на днешната ни емисия. Изваредна новина. Не е много изваредна, защото се случва веднъж годишно, но измина цяла година, от когато Елияна попрякор Бубето, Митева Ганева попрякор Бубето, имаше рожден ден. И след като тази година измина, логично е ние да й го честитим. Затова ние искаме да прекъснем нашите новини и да честитиме на Бубето нейния рожден ден. Честито, Бубе! Обичаме! Духни цвестичката. Айде. Да. Happy birthday! Бубе! На здраве! На здраве! И да покажем празничните костюми. Едно, две, три. Настрани. Показваме Адидас. Ти си